Какво събира заедно момичетата и жените, изкушени от литература, в този дамски писателски клуб Фортуна? Идеята първоначално беше да се съберем, за да се подкрепяме, тъй като света на литературата в момента е много голям. Има много заглавия, много автори и за да се идентифицираме по-лесно, решихме да се съберем в дамски писателски клуб и да правим общи представения, общи сборници, общи инициативи. Създадохме и националния конкурс за къс разказ «Мостове», от който 2 години вече минаха успешни. Издадохме един сборник, на път сме да издадем втори сборник и първоначалната цел, която си поставихме, считаме, че вече е изпълнена, тъй като ни идентифицират като дамите от писателски клуб Фортуна. Слушателите на Радио Шумен са чували интервюта с някои от авторите в сборника под знака на Фортуна. Познати са ни Полина Лъвчева, Нели Цветкова, които имат книги в фентази жанра. На какво залагат останалите ви са автори в този сборник? Тук точно това беше идеята, да създадем един разножаров сборник, като всяка от нас участва с представителни творби. Такива творби, които тя счита, че представят най-добре. Идеята на Фортуна е, че дамите, които са събрани в клуб Фортуна, пишат предимно проза. Идеята беше сборника да е с прозаични текстове, разкази, есета, пътеписи, откъси от романи, кой каквото представи, но представително за нейното творчество. И така събрахме този разножанров сборник, но всъщност идеята беше, че чрез многообразието на жанровете да представим женското писане, за което няма тайни, няма прегради. Независимо дали това ще са хумористични разкази или хорър, или някакви наглед сцени от ежедневието в едни кратки текстове, в поредица от кратки текстове, това е без значение. Важното е да представим многообразието на женското писане. Правим този разговор в момент, в който в българското етноетническо и културно пространство се проблематизира отношението към жената, ставаме свидетели на протести срещу насилието над жени. Това тема ли е за дамите в клуба? Да, това е вечна тема на женското писане. Мисля, че дамите в Фортуна са достатъчно зрели личности, които могат да погледнат темата, тя има много и различни аспекти, могат да я погледнат от различни страни и да я представят пред читателите по различен начин. Кога ще стигне до хората тази книга и къде предвиждате да бъде първата и премиера? Първата и премиера ще бъде на панаира на книгата, още от 11 декември. Тя ще бъде на щанда на издателство Иви 5 в НДК, етаж 3, щанд 340, като в първата вечер дамите от София ще бъдат там, за да дават автографи, да участват в среща с читатели. Книгата ще стартира съвсем скоро, на 11 декември в НДК. И като казахте София, зная, че обаче много от авторките, които членуват в писателски клуб Фортуна, всъщност са свързани и с Русе и Североизточна България. Точно така. Ние сме представителки на 3 региона от България. Основно сме от София, Русе, Бургас и Провадия. И една от дамите е родена в Русе, но живее дълги години в Малта. Така че основно сме от 3 региона на България, само нямаме от Югозападна България представителки в клуба. Кои са и следващите инициативи на клуб Фортуна? Нови конкурси, четения, срещи с публиката или нови книги да чакаме? Със сигурност ще продължим с представенията на сборника. Евентуално в София, в Русе със сигурност ще има такова. Може би още в самото начало на 2019 година. След това през април ще трябва да излезе втория сборник, в който са събрани наградените разкази от национален конкурс «Мостове», второ издание. Темата беше «Разкажи ми своята история». И тъй като сме по темата за женското писане, искам да кажа, че този втори сборник също събира повече дамско писане. И това не беше целенасочено, защото повече дами се съгласиха да ни разкажат своята история.